всичко останало. Спорта наистина възпитава дух на себераздаване, мъжество и дисциплинираност. И именно благодарение на тези качества нашите ученици през годината постигнаха 56 медала от държавни и международни първенства. Това са сериозните медали. И още над 100 медала от различните турнири в България и съседните държави. Или равносметките са 15 златни, 18 сребърни и 23 бронзови медали, които носят тежест, които дават точки, които признават нашето училище като едно от най-проспериращи училища в последните години. И не случайно, и с чест мога да заявя, че по броя на медалите и постиженията имаме честа да се наредим в шестицата на България. Независимо, че все още, но има време, не сме държавно спортно училище, където нещата са малко по-друг начин. Но с борба и упоритост съм сигурен, че самия министър ще помоли да се преобразува. Прекрасно е това, поводи като днешния събират заедно младите спортни надежди на Добрич. Заредени с оптимизъм и ентусиазъм изразяваме общата благодарност и удовлетвореност от вашите успехи и споделяме надеждите и увереността си в бъдещите ви постижения. Труд, талант и всеотдайност са в основата на всеки успех и всички вие треньори и състезатели от спортно училище Раковски доказвате, че волята и постоянството са онова, което прави върховете достижими. Бяха номинирани 26 спортиста, от тях от 50 анкети постигнахме следната десятка. Не е десятка, тя стана 15, тъй като точките на някои от състезателите са изравнени и не ни се видят наградите, ще раздадем на всички заслужили. Дойде времето да наградим най-заслужилия наш ученик през годината. За подсказката пишат единици, не двойки, не двойки. И на мен няма да пишат по-различно от двойки за въпроса. Така. Наистина всички знаем кой през годината постигна най-добрия резултат в нашето училище, в нашия град и независимо, че участва в състезание, което е за мъже с обреден слух, нашия ученик Панайот Димитров. Имам удоволствието да присъствам на това чудесно тържество. Искам да ви поздравя за вашите успехи, които сте постигнали тази година. И наистина това пожелание, което директора на училището господин Дяков каза, всеки един от вас да стъпи на Олимпиада, го пожелавам на всички в тази зала. Трябва да ви кажа, че доскоро бях активен спортист и всичко хубаво, което на мен ми се е случило, е благодарение на спорта. В момента държавата има едно отлично ръководство в лицето на министъра на спорта, на младежта и спорта, господин Красен Кралев, който прави всичко, за да подобри условията за спортуване на всички деца. Надявам се, вие да продължите да се трудите все така успешно и да покажете, че българската нация може да живее здравословно. Защото чрез вашия опит и знанията, които вие ще предадете на поколенията, ние ще станем по-добра и по-здрава нация. Желая успех!